Проблемът е малко пак по-глобален, тъй като винаги ще има такива групи, които юношата ще търси, за да намери своята идентичност в тях. Сега са локалите, моето поколение по стилове музика се деляха металисти, рапъри, чалгари и така нататък. Имаше по едно време ултраси, скинари. Те не бяха по-малко агресивни от локалите. Да не се лъжим. Агресията тогава се имаше и беше много повече, просто никой не я регистрираше и смяташе за нормално. И това е проблемът всъщност, че в нашето общество ние смятаме агресията за нещо нормално. Не само, че е нормално, ние смятаме, че без нея не можем да се справим. И не само това, ние се възхищаваме на агресивните хора. Ние ги имаме като идеал. И няма как да се очудваме защо такива групи, в които агресията е издигната на пиедестал, привличат повече поклонници, така да го кажем. Ние самите като общество уважаваме изключително много и се възхищаваме, искаме да бъдем от тези агресивни фигури, които не спазват правилата. И това е нашия идеал. Не е правилата на Ботев и на Левски. Нашия несъзнаван идеал отива към беззаконието малко и ние като възрастни го доказваме и го показваме на юношите. Всеки ден, когато нарушим правилата за движение, когато се качим пили зад волана, когато пушим, когато се напиваме, когато правим подкупи и такива неща. Така че това са нашите послания към юношите. И не бива да се очудваме, че те като огледален образ ни го връщат по малко по-изкривен начин това нещо. Трябва да има добра връзка и комуникация. Много ви благодаря за този разговор.